Здравейте и добре дошли в следващото видео. В това видео ще разгледаме пратката, която си купих за 5000 лева. Дадох 5000 лева за компютър, с който мога да едитвам клипчета. В момента 12 часа, преди малко ми звъннаха Еконт, слязах долу, тъма се бях събудил, тъй като аз съм човек, който ще ляга късно и става в 12, лягам си в 4 или 5. Там има един кашон, който преди малко бях взел долу от Еконт, ми го оставиха. И нека видим какво има в него. Това е много тежко. Така, дойдоха два пакета, не знам защо. Дойде първо един малък пакет. Компютър от Desktop.bg, между другото, доколкото знам, Desktop.bg винаги слагат някаква снимка на продукта си, който ви го подаряват. Но нека минем към по-интересната част. Аз реално малко си го спойлнах преди като го пробвах, преди да го платя, да видя дали се е счупил. Така че до някъде го видях. Бегло, не съм го видял напълно, така че... Мале, това е много тежко. Това спреш тренировка, това има някакви колани. Това е много голямо, бе. Това е огромно, бе. В тия работи има някакви листа по него. Той е влажен, между другото. Едно е мокър. Мисля, навънка е много влажен, много мокро, нали? В камион, в кутии. Защо е мокър? Той целият влажен. Надявам се това да не е някакъв проблем. Надявам се да изсъхне скоро. Ще пусна климатика да му подуха малко. Добре, да се надяваме, че не е мокър. Защото ако е мокър, много лошо. Защото го платих, а връщането на нещо такова е много трудно. Но дайте навсякъде е влажен. Мисля, obviously проблема не е в Desktop.bg, от който си го взех, проблема е в Еконт най-вероятно и повече на метеорологичните фактори. Има някакви колани. Това не знам за какво е. Ако трябва да го носиш, дори коланите са влажни. Предполагам, ако просто трябва да го носиш някъде да го местиш или да го дигаш както аз, или просто да тренираш с него. Така, нека продължим. Има две предпазителчета, които са го опазили явно. Вие виждате само задната му част, нека го обърнем да видите. Мисля, камера ангъл не е много хубав, но... То може да се види колко е влажен. В смисъл... Има някакво фолио да има. Той е супер мокър целият, смисъл се едно го е валял дъжда или се е на мъглата. Но реално, нека се абстрахираме сега от него. Ще го разгледаме малко повече в детайл по-късно. Сега нека отворим малката кутийка, която са ми изпратили. Реално не знам по-точно това освен за тази снимчета, която ви казах по-рано. Това е кутията. Нека видим. О, оставили си някаква бележчица. Така, нека приберем нашият сертификат на видно място. Едва ли някога ще ми трябва каквото и да е от тази кутийка, но нека все пак видим какво е. Така, нека ги приберем те на място, тъй като не обичам разпилени неща и тъй като повече никога няма да го отворя това пликче, просто да го запечатам веднъж за винаги и да не се занимава с него повече. Те най-вероятно са забрави просто всички неща, всичките компоненти и всичките им кутии са наблъскали листата в едно място. Някакво нещо за поставяне на нещо, не разбирам. Някаква друга част. Още едно панелче. Computer Case and Accessories. Тук имаме още два Power Supply. Всъщност това е Power Supply, това е за хард дискове и за такова, за SSD-та. А това е кутийката от SSD, speaking of SSD. Това е тока на компютъра. Това е капачката на процесора, който процесор е най-добрият процесор, който се продава в момента. Взял се си възможно най-силният процесор, който може да намерите в момента. Това е RAM кутия, някаква карта и тези неща. И остана най-интересното, остана процесора, който е i9 14900K. Но ще видим дали реално съм доволен след няколко месеца, когато успея истински да тествам компютъра и да видя как той ще работи и дали ще ми помогне аз да работя и да се развивам. Следователно причината, по която го взех. Сега, тъй като не обичам да правя бокуци, нека приберем всичко в тази кутия и повече никога да не бъде отворено, тъй като нямам никаква причина да ги отварям. Подреждаме ги така, че ако нещо някога ми потрябва, въпреки че стоко се съмнявам да го намеря по-лесно. Това не знам какво е, просто го пробирам. То защо не пише какво е всъщност? О, това е Wi-Fi антена! Ако компютъра ви няма да го свързвате с кабел към интернета, искате да го ползвате с Wi-Fi, ползвате тази антена. Реално аз не възнамерявам да ползвам антена, тъй като да ползвате антена винаги е по-бавно, отколкото да ползвате кабела с интернет, така че просто ще го прибера това нещо. От това не го видя, това е някакви други ленти. Друг кабел за захранване на други компоненти. Капачето, още кабели, винчета, кабели, захранваш кабел. И не мога да разбера още защо е толкова мокър. Защо? Не разбирам. Така, апгрейдваме, вече имаме втора камера, която може да видите по-добре нещата, които ви показах преди малко. Примерно това са нещата, които преди малко гледахме.
които вече съм прибрал, така че няма да отворя втори път. Нека ги запечатаме, защото повече не ви трябват. И да ги захвърлим в някой шкаф, където повече никога няма да им видим очите. Сега, нека направим най-satisfying нещото. Преди да кажа техническите характеристики на компютъра, просто ще махнем фолиото, тъй като това е нещо, което всички обичат. Така че не го направим бавно и грациозно. Ой, това ли се махна? Yes! Така, нека махнем и това на предния панел. Вижда много красиво, между другото. Аз още не съм започнал да го appreciate-вам. Прекрасно. Само тия тук рамки, дръжки отгоре не ги разбирам, малко особено изглежда с него, но е малко като раница такова, да го хванеш и да си вървиш с него. Изглежда много добре. Сега нека поговорим за техническите му характеристики, само за най-важните, разбира се. Както казах преди, взел съм най-силния процесор, който в момента може да намерите на пазара. Взел съм i9-14900KF, който е най-силният процесор на пазара в момента. Тъй като аз съм човек, който е много CPU интенсив, следователно ми трябва много мощен процесор. Чип аутнах от видеокарта, защото не ми се дава 3-4 хиляди лева за 4090 и просто взех 4060, тъй като е 3 пъти по-евтино от 4090 и се надявам да ми свърши прекрасна работа. Взел съм 32 ГБ RAM с 6000 Hz, не знам как се измерва рамта. Както виждаме, има 3 вентилатора отгоре, 3 отдолу и 3 настрани, т.е. 3 по 3 има 9 вентилатора. И компютърът е бял. Прекрасен. Кутията му също не е от тези нормалните десните кутии, а е по-широка. Кутията е много широка, много красива е и е много тежка. Сега, докато говорихме и анбоксвахме някакви неща, надявам се реално да е изсъхна, защото казах, че е мокър. Защото иде мокър. Десктоп, как може компютърът ви идва мокър? В смисъл, знам, че не е ваша вината, най-вероятно вината е на доставчика. Но беше в бус, дойде в кашон, ето го кашона в опаковките, които вие сте сложили, не знам, защото дойде влажен, супер влажен. Все едно е пръскан с пръскачките за градина такъв, или пък седял на мъгла, въпреки че навънка е много влажен въздух в момента. Това е старият ми компютър, който трябва да бъде опериран. Трябва да му изкарам колкото мога хард дискове и да ги сложа на този. Но трябва да направя така, че все пак този компютър да бъде функциониращ, тъй като няма да го изхвърля и да го продам. Той ще се ползва, не от мен, но ще се ползва, следователно трябва да го оставя да бъде функциониращ, така че ще му взема може би само едното SSD, тъй като не знам реално колко мога да сложа тук, не знам колко такива кабелчета имам, така че имам за сега едно, което видяхме преди. Имам външен хард диск, който е още 1 терабайт, става 9 терабайта памет. Аз съм човек, който използва много памет, тъй като това е важно за мен и нещата, които правя, следователно ми трябва много памет, както и много CPU power, както ви казах. И само като ги погледна тия компютри, може да се види колко е стар, грозен и прашлясал. Реално е доста красив история. Здравейте и добре дошли в този сегмент на видеото, в който ще видите как тази кочина ще се превърне на нещо красиво, където най-накрая ще мога да сложа новия компютър и да видим дали работи. Светна. Чето свети по дефолт ли? Къде е? Аха, тук е power копчето. 3, 2, 1. Объркай копчето. 3, 2. Мали, толкова е красив. О май гад, колко е красив. И колко е тих. Така, почистихме, сложихме го на един импровизиран стенд върху кашон, за да е директно на земята. Свързахме всички неща и сега да видим какво ще стане като го пуснем. Колко е красив. Те са ми сложили Windows 11. Аз сега си мисля как трябва сега сам да го слагам. Те са ми го сложили, така че благодарим на OGX. Това беше това видео. Благодаря, че гледахте. В следващите няколко месеца ще разберем дали реално тази инвестиция на този компютър си е струвала и ще ви апдейтвам редовно на това. Така че, ако това видео ви е харесало, оставете един лайк и нека се видим скоро. Чао, чао!